специално ми е много трудно. Дайте да борим парцата. Не. Значи, тази вечер, защото и двамата са победители, обаче ще видим по парцата. Изваждайте парцата да видим в кой е повечето пара. В който е повечето пара. Не, това не беше честно. Това вече не беше честно. Бяха паднали ли? Добре. Парцата да видим. И победител тази вечер е... полицая. Живи и здрави! Просто тази вечер сте прекрасни, уникални! Той ги изгуби парите като полицай. Така ли? Изгубили ги? Къде бе? Че аз не мога да ги видя. Толкова ли е голяма тревата, че са така изчезнали тия пари. Видяхме и разбрахме, че по парцата полицая печели. Съжалявам, Хели, беше много, изключително добра беше, но тук се гледа парцата. При нас така е. Продължаваме от малкия сите дружки.